Здравейте! Казвам се Петър Цвет и работя в Мусил Бриклаж от повече от 5 години. На позиция Team Leader в сектор инструменти. Изключително динамичен сектор, в който има страшно много различни ситуации, за които ние да помогнем на клиентите. Постъпването ми на работа се случи след като видях обява и реших да кандидатствам, тъй като отдавна имам интерес към този тип магазини. Да работния ден в отдел инструменти в Мусил Бриклаж, освен с зареждане и подреждане на стоката, най-важното, което ние вършим, това е да отделим време за нашите клиенти. Консултация и буквално да влезем в техният бит и култура. Да бъдем част от техният проблем и да станем решение. Откакто съм в Мусил Бриклаж, се научих на много нови неща, най-вече прецизна работа с отрезни машини. Всекидневно научавам нови неща, защото освен аз да давам съвети на клиентите и иновации, те също помагат за моето развитие в дружеството и да бъда по-добър професионалист. Перфектните качества на един служител в нашите магазини, това е да бъде свеж, това е да бъде отговорен, това е да може да разбира клиента и да му помогне. За тези, които искат да станат част от екипа на Мусил Бриклаж, заповядайте, не се замисляйте. Тук ще научите много нови неща, които ще са ви полезни и за бъдеще.